Здравейте! Днес ще ви срещна с Михайла Белорешка, хранителен терапевт, здравен психолог, творец, кулинарен фотограф и автор на блога Good Natured Food, където помага на хората да се грижат за себе си, да готвят вкусна и добронамерена храна. Ако имате непремирими истории и желаете да ги споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики и препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата Непримиримите подкаст, като всяко ваше съобщение е изключително ценно за мен. Сега ви оставим с Михайла. Здравей, Миша, и благодаря, че се отзова. Здравей, Миро. При теб храненето и движението са доста основна част от живота ти и ми се иска да проследим хронологично процесите, но нека първо да започнем с движението. Ти още от много малка си започнала да се занимаваш с танци. Като само да отбележа, че тогава си проявявала интерес в кухнята, въртяла си там, опитвала си нови рецепти, което те насочил в танците. Ами, беше, мога да кажа, мисля, че нашата ме записаха на някакви танци, това не бяха моите танци и след това изведнъж аз реших, че ми се танцува. Отидах, записах се и почнах. Така че така започна спонтанно, да го наречем. Кое задържа интерес ти толкова дълго време? Защото прочетох, че имало един кратък период, в който си играл баскетбол, но бързо си се върнала към танците. Уа, това и аз го бях забравила. Ами, аз като цяло много обичам да се движа и да пробвам всякакви движения. И може би танците бяха в началото нещо, което най-много ми резонираше и ми пасна, защото имаше едновременно сложност, дълбочина, определени комбинации и синхрони. Също време имаше свобода и тази дуалност много ми хареса, защото е хем подредена и структурирана, хем имаш безкрайно много дълбочина за изследване. И постепенно видях, че съм добра в това и просто продължих около 6-7 години. А единствено желанието ти да не бъдеш вече еднакво с останалите или те потикна да спреш с танците? Що ме си осъзнала, че си добра? Ами да, то беше и прехода ми вече с следването. Тогава се появи йога. Видях я по съвсем различен начин, въпреки че знаех за тази система. И в танците има един такъв момент, в който големият ти стремеше да бъдеш, когато си в група, да бъдеш като един, да се движиш като един, което е страхотно, което е невероятно умение и постижение, бих казала, да си част от такава група с такава енергия. Но вече в един момент идва момент с идентичността и с откриването на собствения си стил, глас. И тогава йога някакси се вля в живота ми и каза, че всъщност всички сме различни, колкото и да се опитваме да си приличаме. И така естествено премина интереса ми от танците в йога и с малко повече дълбочина, малко повече лична работа, вътрешна работа. Не ме чуди, че има една година, в която тотално си се обездвижила. О, той имаше много такива години. Доста така циклично при мен се случват нещата. На много големи такива тласъци. Нови проекти, нови идеи, нови вдъхновения. Със сигурност обездвижването е нещо, което веднага се усеща в тялото ми. Просто това е нещо, което дава резултат и отражение върху менталното, емоционалното, духовното и изобщо всичките ми възможни проявления. И за това, за движението, така сме в ни постоянни преоткриващи се отношения. И интересното е, че след това, като че съдбата на сила отново е подновила йогата. А с момента карците, които са така популярни, спорт пас. Това те е потикнало отново до и това приятел. Всъщност са те... Ами да, да. Общо взето, аз винаги съм знала, че йога ще е много голяма част от живота ми. Нали, не като най-големия, нали, такъв рутината не е част от, нали, моя характер, но като философия, като начин на живот, като разбиране за нещата, смятам, че тя е доста всеобхватна, доста така, наистина може да се прилага в много различни сфери на живота. И да, в един момент
и йога, и различен вид движение, и тренировки, силови тренировки. Всичко това някакси работи в синхрон за мен. Не, ще сега да преминам към храната. Ти споделяш, че човек, за да започне да се храни по-осъзнато, трябва да настъпи някакъв момент, за да се усети. При теб, кой беше този момент? И при мен нямаше някакъв много такъв отключващ момент. По-скоро храната винаги ми е било голямо вдъхновение от семейството ми. Смятам, че си го нося по някакъв начин в себе си. Това любопитство към храната. И вече в един момент любопитството ми с изследване на рецепти беше още много отдавна. Не се говориш чак толкова за здравословни храни. Започна да изучавам такива продукти, навлизаха много екзотични продукти тогава и реших да си направя блог, не всеки един любител. И така започна всъщност това приключение с храната, след това започна да занимавам с фотография, т.е. част от блогърството, трябва да си добър фотограф и започна да изследвам и от тази гледна точка и да я преоткривам. И вече в един момент дойде и естественото продължение с науката за храненето. Това беше стъпка, която не съм... Беше ми голяма меща. Просто смета за супер естествена. Нещо, което така ли че ще се случи. И бидейки човек, който разработва рецепти, снима рецепти, искайки да достигне до повече хора. И тогава всъщност се занимавах и с кетеринг, и с производство на храни. Това всъщност беше задължително допълнение към това да произвеждаш храна за повече хора и да носиш отговорност за това как те се чувстват. И някакси рецептите, които създавах, имаха една добавена стойност, бидейки дадени през перспективата на балансираното хранене, на балансираните, на качествените продукти. И така някакси много-много страни се разви, много динамично в един момент. Мишо, в миналото си преминала през голяма част от хранителните режими. Ще ни разходиш ли през всеки един от тях? Ами да, аз съм израснала общо с една традиционна такава домашна, бих казала, кухня. Но вкъщи винаги се говори много за здравословно хранене. В години, в които това изобщо не беше популярно, майка ми и баща ми постоянно се интересували вкъщи. Имало книги на всякакви автори с рецепти. Когато са идвали гости вкъщи, майка ми е правила супер интересни неща. Тоест по някакъв начин съм развила някакъв различен вкус. И съм била излагана на различни храни. И вече на 16 мисля, че или на 15, не знам как реших, че стана вегетарианка. Беше спонтанно решение така на следващия ден. Въпреки, че тогава мисля, че и нашите бяха, но по никакъв начин не са налагали това. И така около 8 години, мисля. И в момента, в който веганството така почна да стане по-популярно, растителната храна, на мен много ми допадна като философия и реших да пробвам. И така всъщност реших да пробвам с растителна храна. Не бях много крайна, честно казвам, не бях много стрикна. Все, че фейлнах още на втората, третата седмица. Понеже аз много си обичам храната и се радвам, че така имам някаква връзка с тялото си и с апетита си. И може би наистина обучението ми за хранителен терапевт беше повратния момент, в който наистина разбрах. Бех това за много крайно ще прозвучи, разбрах какво е здравословно хранене, но много по-широка ми стана перспективата какво означава здравословно балансирано хранене и тя е, че нищо не значи. Няма такъв фиксиран елемент. И тогава всъщност малко по малко започна да допускам идеята първо за добавяне на животински и на месо конкретно. И така един ден, просто тогава вече изчиям всичко и се чувствам най-балансирана и най-равновесена и жизнена. Това ли е най-ценният урок, който смяташ, че си научила като наследването ти като хранителен терапевт? Че няма здравословно хранене? Ами, те са много, да. Може би това е така най-голямото объркване на хората. И най-честият въпрос, който аз срещам в контакт си с хора на събитията, които водя. Това добре ли е? Това какво мислиш за това? Би било много несериозно да се отговори на един такъв въпрос с да и не.
Материята е много дълбока, всяко тяло е много индивидуално, но със сигурност дори това е едно разбиране, ако хората така остане в съзнанието им, би било чудесно. Истина, че доброто хранене, правилното хранене за един човек може да има много различни форми. Миша, от това, което прочетох в блога ти, първо си вкарвам млечните продукти и даже в една статия беше написала, нали, готова съм да вкарам млечните продукти, но за месо нямам доверие. Интересно ме да питам вече, като си решила да започнеш да ядеш и месо, какво беше усещането, не толкова вътрешното, а затова пред другите, тъй като мисля, че ревностно си защитавала неяденето на месо. Ами, не, аз не съм била от много агитиращите. Това беше нещо, което много рядко споделям, така не афиширам, защото наистина си е личен избор. Никога не съм смятала, че месото е вредно. Това беше нещо, което аз бях взела някакъв избор за себе си. Повечето хора даже избягвах да го коментирам, защото в това време си имаше много крайни позиции, не че са е по-различно. Но за мен е много важно да съм автентична с хората, които комуникирам онлайн. И всяка една такава голяма промяна, особено това, че аз се занимавам с хранене и блога ми е за храна, нали, смятам за доста странно да не го споделя. Така че, развивайки се и променяйки се, се променя и това, което съм аз онлайн. Смятам, че това е... Не си го представям по друг начин, как може да се случи. Не си спомня какъв беше в началото въпроса за месото. Един вид, чувства ли си напрежение, че се проваляш и пред другите, не толкова пред себе си? Имаше определено много голям период на колебание. Защото, както казах, в един момент, когато минат много години на растително хранене, започваш да се фиксираш, ако имаш склонност към такъв тип поведение. И аз осъзнах, че имам такава склонност. И тя е по-скоро интелектуална. И понякога така идеите, които влизат в мен, не мога много добре да ги преценя. И те смислово и интелектуално правят много добър смисъл, но чисто телесно понякога тялото има друг мнение по въпроса. И мисля, че имаше около 6 месеца, в които си казах, няма да осъждам тази мисъл. Ще оставя просто през тялото ми да видя как ще изследвам през тялото ми и как се чувства той, какъв отговор ще ми даде. Но няма да излагам някакъв етикет, добро, лошо, грешка, провал, както каза. И всъщност съвсем естествено получих сигнал от тялото ми на силно любопитство. На силно любопитство и тогава вече бяха започнали да се появяват възможности за пасищно месо, за месо, което е отгледано по хуманен начин и за мен това е много важно. И това е една от групите храни, които аз не правя компромис в това отношение. И тогава стана възможно всъщност да допусна и практическото оползотворяване и всъщност тестването на тази храна. И наистина беше много голяма революция за мен и като професионалист. Един цял нов свят от вкусове и от творчество се разкри пред мен. И всъщност видях, че тялото има една интелигентност, която ние си мислим, че ума е по-разумен и по-силен, обаче всъщност е точно обратното. Друго златно правило, което е променил живота ти, е да спреш да прияждаш. Какъв начин си се борила с него и по какъв начин си се справила? Според мен ние всички сме някъде в този континуум на хранителните разстройства. Абсолютно всички сме в съвременния свят. Някой прияждаме емоционално или физически. Изобщо симптомите варират толкова много, защото просто не сме обучени как да боравим с това тяло и изобщо какво представлява храносмилането като процес. Масово хората не знаят къде им е стомаха. И това е напълно нормално, защото не сме били учени на такива много фундаментални принципи за телата ни. И съответно не сме изследвали добре границите си. Нямаме добра връзка с телата си и сигналите, които то ни дава. И съответно най-често така преяждането, системното преяждане или
храненето по в неподходящите условия за тялото ни, например, като бързаме за работа или се разхождаме на улицата, това също ми беше много любимо. В момента, в който това нещо така се сприятелих с тези навици и те поотслабнаха и главно мога да кажа, че изчезнаха от живота ми, видях всъщност, че тялото ми може да функционира съвсем различен начин и да се чувствам много по-енергична, продуктивна, жизнена и изобщо не хабе толкова много енергия в това. Ти в момента се храниш с наслада. Надявам се. Аз искам да те питам по какъв начин да превърнем храненето в ритуал, едва ли не да изпитваме удоволствие, защото аз слагам, че се храня много бързо и много хора са за бързо на ежедневие, може би се стремят да спестят време именно от това, от храненето и голяма част го правят, съчетавайки го прямо с гледане на телевизия или с гледане на компютъра или с работа. Това е много голяма тема. Много голяма тема. Тук има много поле за творчество. Едно от нещата, които на мен много ми промени, нали, първо чисто интелектуално и от знанията ми, след това приведено в практика, беше познанието, че храносмилането се случва в спокойно състояние, т.е. когато нервната ни система е в покой. И тогава можем да амбицираме кръвта и енергията в центъра на тялото, където всъщност се намира храносмилателната ни система, а не в краката и в ръцете, както когато сме активни и под стрес. И това превключване от активност към пасивност е фундаментално важно за храносмилането. Дори преди да сме си сложили чинията или да сме започнали да готвим или да сме седнали да се храним, това е нещо, което трябва да изкача в главата ни. Ако сме този тип планиращ човек и си казвам, какво беше правилото, значи сега трябва да мина в режим на почивка. От друга страна, друга перспектива, която мога да дам е, нали, времето за почивка ни е доста ограничено и така дори звучи малко луксозно. Нали. Кой изобщо има време да си почива? Да, хубаво е да спортуваме, да ходим в природа, но не го правим всеки ден. Сега хубавата част на нашата реалност е, че ние имаме поне по 3 пъти на ден, дори чисто в работен план, работно време, обедна почивка, както се казва. И това време е регламентирано. И всеки има такава обедна почивка. Въпросът е как използваме това време. И така и на курсовете това, които водя с хората, които... Защото знам, че е много трудно и всички сме постоянно бързащи и нямаме време и сме стресирани, но ако следваме точно само тези два принципа, първо за спокойното състояние и след това да използваме пълноценно това време, което ни е дадено за хранене, проблема ни е решен. Просто трябва да сме малко по-съзнателни и постепенно да се опитваме да изключваме тялото, когато сме в този режим на почивка. Готвенето е перфектен пример за това. Използваме тялото, използваме сетивата, опитваме храната, вкусовете, ароматите, звуците дори, тактилното усещане, осезанието от самата храна. Това ни връща в тялото. Това ни успокоява. Не толкова в главата горе, където всички сме прегрели. А повече в тялото и в усещането му. Така че готвенето е един чудесен ритуал. Да подготвим тялото за храносмилане, за хранене и да се насладим след това на храната в пъти повече. И да не преяждаме. Така че горе-долу свързахме всички теми в едно. А този ритуал може да има и много други изражения. Аз съм споделяла много често, че може просто обстановката да разведрим и да украсим по някакъв начин. Да споделим с любим човек, но се обадим да обядваме заедно или на вечеря. Да си сготвим любима храна. Да си вземем красиви съдове. За мен това беше също много ключово. Когато си взеха ръчно правени съдове, които не се надокосвах с най-голямата просто почитание за това колко майсторство е вложено в тях. И някакси целият процес се забави и започна да забелязвам по-различни аспекти на храната, свързан с нея. И така с много простички неща, сетивни, може да се върне обратно
енергията в тялото. Използвате сетивата си, това мога да обобщим. Аз, тъй като съм малко лаком и обичам да се храня, и дори да съм си планирал да се храня бавно и спокойно, като си изготвя нещо хубаво, много бързо го умитам. Мога ли се справя по някакъв начин с бързото хранене? Защото се получава обратния ефект. Правя се нещата, които ти каза. Примерно, приготвям си храната, тя е вкусна, но пък и това ме изкушава след това да изям максимално бързо. Ами виж, тук много зависи как ти работи храносмиването. Ако се чувстваш след това добре, нямаш бедуване, болки, спазми, тежест, умора, значи имаш много добро храносмиване и ева за което. Поздравления! Това, което масово хората имат проблем с бързото хранене, е, че след това имат много храносмилателни проблеми, тежест, спазва енергията. Също така, когато се храним бързо, сме склонни да поемем повече храна, защото средно отнема между 15 и 20 минути на стомаха да изпрати сигнал за ситост към мозъка. И това предразполага към едни такива, първо, затормозяване на храносмилателната система, нали, заливайки я с храна, която не е добре ослюнчена, не е добре сдъвкана, което също е много важно за процеса. И второ, с прекомерни количества храна. Но, естествено, това много зависи от твой конкретен организъм. И ако ти хапаш с доволство и с наслада и така, аз не обичам хора, които така много с наслада се хранят, и след това се чувстваш добре, окей, няма нужда да се стресираш за това. Но една проста техника е просто да се опитваш всяка хапка да изследваш по различен начин или да споделяш вечерята си с някой. Това дава един такъв много приятен ритъм на хранене. Много често, когато влезем на ресторант, не преяждаме, защото има и този социален елемент, ни дава ни паузи, които можем по-лесно да усетим сигнала на тялото, когато се е заситило вече. Миша, ти си прекарала периоди в Холандия и във Франция. Има ли моменти, в които си мислила да останеш да живееш там? Или не е имало съмнение, че ще се върнеш обратно в България? Ами, имало е, да. Аз съм си обичам пътешествията, обичам да сменям обстановката. И в двата случая имах колебания, мислях. За Холандия сигурно спеше по-категорично, защото там климата не ми понесе. Но Франция ми остана много голяма любов. Защото храната там е, знаеш, издигната в култ, изключително качествена, изключително вкусна, културата и на хранене може. Много си взех от това. Но в един момент видях, че и тук е добре, и тук има какво да се прави. И честно казвам, така естествено си стана, че не съм се замислила за връщане или за потегляне на някъде. Вече спомнахме, че от малко още има заложби, свързани с храната и с кухнята. И в йогата се казва: бъди себе си, защото си уникален, култивирай това, което ти е дадено. А по какъв начин да открием призванието, така че да се чувстваме смислени според теб? Ух, мане. Не хвърли в дълбокото. Първо, смятам, че това с бъди себе си е много странен израз. Много странно послание, което не знам дали хората си дават сметка колко страшно и трудно е всъщност. Така, развява се като едно знаме, нали, бъдете себе си, бъдете... Но всъщност това е изключително страшно. Това да бъдеш себе си е най-страшното нещо според мен. И се иска доста работа и години и вътрешно осъзнаване, за да изобщо да стигнеш до това кой си. Пък камо ли да го приложиш и да го проявиш. Истината е, че звучи на теория страхотно и аз естествено подкрепям и разбирам желанието и стремежа. То е като една мантра, която искаме да се случи. Но истината е, че когато достигнем до тези дълбини на себе си и видим всъщност кои сме, и видим, че сме много по-различни от всички, които са около нас, и тогава идва момента, в който трябва да си кажеш: аха, това ли било? Ама аз сега как да го правя това нещо, като съм различен от всичките мои приятели, нямам никакви, имам супер различни интереси, чувствам се като аутсайдер и не знам какво да правя с това. И това просто една вметка, защото така ме провокира това, като го каза. Бъдете себе си. И същото е и с призванието. Абсолютно същата аналогия може да се направи.
ако човек, мисля, че това минава през вътрешна работа, нали, било то някакви източни практики, или йога, или психология, или психотерапия. Всеки има различни, нали, методи, по които може да достигне до това, но познавайки себе си в пълнотата си и в най-автентичната си версия, като е изключително трудно в социално, нали, в целият този социален конструкт, в който живеем, оттам вече става малко по-лесно. Оттам вече се вливаме в един поток, така си мисля, който просто нещата ни намират и ние случваме нещата с по-малко усилие. Но за това се иска много време. Така че съвет мога да кажа, че бих дала. По-скоро, ако сте любопитни и наистина търсещи и много искате да намерите призванието, имате такова усещане, че нещо трябва да свършите, да реализирате от себе си, просто търсете навътре, не навън. Миша, в един февруарски ден, като че ти си осъзнала твоето призвание, твоето неща да станеш нутриционист, тя се е появила спонтанно и ясно. И си си казва, че каквото и да стане, ти ще успееш да го постигнеш. Mm-hmm. Но чак след една година, след перфектно нанизани случайности, си се записала за курс по хранителен терапевт. Да. Така, какво стана през тази година и какви бяха тези случайности? Аз имам такива моменти, в които изпращам послания и след това те ми се връщат по някакъв начин. Това февруари е много интересен месец, защото тогава започнах и блога и февруари ми е някакъв много такъв. Февруари. Много по-водолейски, така новаторски ми тръгват нещата и доста проекти тогава стартират на живота ми. Ами всъщност тогава има едно такова пространство, в което много рядко си позволяваме да живеем и това е мечтите, мечтаенето. И имам такива проблясъци, както всеки човек, който усеща много силна мечта, много силно влечение, много силно яснота също така на желанията си. И това беше един февруарски ден, който пътувах даже в автобуса, спомням си точно как, къде пътувахме и си казах, аз ще стана нутриционист, аз ще реализирам тази мечта. Тогава изобщо не е представено да се случи, това е едно доста скъпо обучение. Но аз започнах да правя ресърч. Независимо, че нямах идея как ще се случи, почнах да правя ресърч, почнах да проучвам всички институти. И тогава харесах един институт, видях колко пари ми трябват и си казах, че тази една година ще изкарам пари за това обучение, което и да ми струва. И почнах да проучвам какво мога да работя, за да изкарам тези пари. Тогава опциите не бяха много добри за... Тоест, ако работиш в България, нямаш много шанс да спестяваш. И тогава всъщност съвсем случайно се появи тази възможност да заминем като танцови артисти във Франция. Може би около месец по-късно. И я приехме. И всъщност това ни помогна да, на мен конкретно, да събера пари за това обучение и след това да реализираме и следващия проект като собствен бизнес, свързан с производство на храна. Изобщо така тази здравословна линия на развитие. Интересно, че съдбата се е бута натам, тъй като има момент, в който са ти отказали една работа, която си мислил, че искаш. И в същия ден са публикували една твоя статия в кулинарно списание. Точно тогава си започнала с Good Natured Food. Да, това беше много отдавна, как ме връщаш приятно. Ами да, сега като ми припомняш, доста такива събития има покрай темата с храната и може би това също е един начин да проверя всъщност, че това е много важна за мен тема и че има там още нещо за мен да развивам, да научавам, да споделям, да дълбая. Така че, да. Миша, ти покрай храната си се занимава и се занимаваш с доста различни проекти. Вече спомена за кетеринга, занимава се с иновативен продукт. А по какъв начин избираш на кои предложения да кажеш да? Право в целта. Ами отнеми време. Отнеми време и много проба грешка, за да науча всъщност на кое е добре да казвам да и на кое е добре да казвам не. Това също проверявам през тялото си. Така много време си мислих, че нали, интелектуално, рационализирайки обстоятелствата, ще взема най-доброто решение. Да, понякога, естествено, този елемент е изключително важен. Но
тялото също е много добър инструмент за взимане на решения, за мен лично. И така последните години започнах да отсявам ангажиментите и проектите по това как ме кара да се чувствам. И дали тялото ми се чувства отворено, експанзивно, ентусиазирано, или по-скоро тази идея или този човек ме отблъсква и ме притеснява и ме изморява след срещата ми с него. Така че постепенно имайки различен вид преживявания, срещи, интеракции, партньорства, колаборации и всякакви такива сътрудничества, мисля, че успях да изградя някакво усещане за хората, малко повече опит и беда, след 30 става малко по-лесно. Миша, едно от качествата, които най-много ми харесва в теб е, че когато те е срам или когато нямаш вяра в себе си, именно тогава поемаш рискове. Какво се крие зад това нещо? Предполагам, че овенската ми природа. Предполагам, че тази импулсивност и аз обичам да поемам рискове. Обичам да започвам нови неща, обичам да скачам в неща. Сега това си е нож две остриета. Сега съм малко по-умерена, смятам. Малко по-така осъзнато взимам такива решения, но истината е, че за мен е много важно да проверя едно нещо през ръцете ми и през тялото ми. Ако много го мисля, нищо няма да разбера и никакъв опит няма да мога да натрупам и в крайна сметка ще си остане най-добра идея и мечта. И за това така 20-те ми години бях толкова наситени с най-различни опитности, бизнеси, сфери на дейност, защото аз съм много опитен човек и трябва да ми минат през... Трябва да ми мине през ръцете, през тялото, през съзнанието и да видя всъщност това за мен ли или не. Миша, ще ми се иска да кажеш твоята гледна точка за телосложението, тъй като може при теб е било обратно на голяма част от хората. Питали са те постоянно на диета ли си, отново ли си сменила режима. Докато в момента се чувстваш комфортно в тялото си, имаш една здравословна изградена връзка с него. Според мен всички хора се чувстват несигурни в телата си. Това са масово посланията, които то получава постоянно. Според мен и ти си получавал такива, или си прекалено слаб, или си напълнял, или нещо не е окей. И трябва да се оправи. И тази несигурност естествено носи много дивиденти на много индустрии. Това абсолютно е така. Да се чувстваш добре, не е окей за никой. Та реалност, която сме. И това, естествено, особено обидейки жена, така, има една по-голяма чувствителност, мога да кажа, темата, въпреки, че изобщо не игнорирам начина, по който мъжете могат да се чувстват, напротив, те също са част от това, не бива да бъдат дискриминирани. Но жените със сигурност биват така подложени на един, как да кажа, модел. И така вкарани в един модел, на който ако не съответстват, нещо не е окей. И ние всички интернализираме този модел. Колкото и да си мислим, че живеем извън това, нали, айсберга, знаеш как се случват нещата, една много голяма част от информацията влиза на едно ниво, което движи поведението ни в определени посоки. И за мен това е изключително важно. То пак минава през вътрешната работа. Нали, няма как да се измъкнем от от това нещо, трябва да видим какво стои отдолу и какво ни движи, какви са тези вярвания, които имаме за себе си, откъде са тези вярвания, наши ли са, чужди ли са, телевизора ли са. И в един момент наистина да се сприятелим с това тяло и да го използваме като инструмент, не просто като един обект, който се опитваме да направим перфектен и така просто си представям в огледалото как стои всяка една от нас и така, тук още малко и тук само така малко да беше и така. Не се гледайте в огледалото, движете го това тяло, чувствайте го, дайте му стимулация на сетивата и ще видите, че това носи една наслада и една мъдрост, която нищо външно не може да замени. Това е перфектният self-care, ако мога да кажа. Нали, нито един козметичен продукт няма да ви даде това удовлетворение, тази наслада от себе си, отколкото насладата от собственото тяло и движението. Миша, прочетох, че използваш и техники на визуализация, на утвърждаване на мантри.
преди някои от целите в живота. Ще споделиш ли някои от тях? Ох, мисля, че това не съм много постоянна. Имах такъв период, да, много се бях посветила. Като цяло смятам, че това е нещо, което всеки прави интуитивно. Да, може да е с конкретна практика и да си свалите там от някоя практика и да, да е структурирана по определен начин, но според мен, от опита ми, моментите, в които съм най-тиха и в единение със себе си, моя ум спонтанно започва да визуализира. И тази визуализация е най-непосредствена за моето тяло и за моята същност, за моята душа, мога да кажа. И тези визуализации, те са... Аз ги приемам наистина като истинското ми желание. Нали, докато, може би, за стартиращи хора, които искат да пробват, една водена такава визуализация би била много добър ориентир как се случват нещата. Но за мен най-добрите резултати и така манифестации в живота ми, а са може би тези мои лични визии, на които аз съм дала свобода. А не съм им казала, абе, това е прекалено смело или тук къде залиташ, това е невъзможно. И тези моменти, след това бидейки реализирани, защото аз от малка примерно съм виждала, че ще говоря пред хора или че ще се занимавам с групи от хора, виждайки това, че се манифестира в живота ми, че по някакъв начин аз чувствам най-голямо удовлетворение от работа да си, бидейки в тази роля, виждам, че всъщност аз естествено съм бил. Естествено цялото ми и същността ми е искало това нещо да се случи, то се е случило. Нали, това са две различни перспективи, но аз лично това е моята опитност с визуализации. Когато се налага, използваш и дихателни практики. О, да. Дихателните практики са ми много любими. Много добра връзка правя с тялото чрез тях. Много силно ми действат на нервната система. Дишането много свързано с нервната система, пак заради този отговор на симпатиковата и парасимпатиковата нервна система. Издишането всъщност се свързва с парасимпатиковата система. Затова най-лесната техника е просто дишането да е по-дълго от вдишването. Тоест, ако вдишам за две, да издишаме за четири. В този начин стимулираме парасимпатиковата нервна система. Аз съм любител, нали? Не го практикувам това. Знам, че има много така... Това е много дълбок клон за развитие, но лично за себе си мога да кажа, че дихателните практики са много мощно средство, особено в есенно-зимния период. Изключително много ми помагат за нервната система, за преадаптирането към сезоните и изобщо така ме центрират, мога да кажа. Аз бих добавил, а това може да го използваме преди всяко хране за успокоение. О, да. Една от най-простите техники е просто 10 дълбоки дишвания. Ако не можете 10, 5. просто си дайте един дъх, защото ние постоянно сме тук горе и дишаме много плитко и сме под стрес и храненето ни се случва общото между другото, не както говорихме преди малко. Докато дишането е много добър инструмент за задъхване. Много добър инструмент за задъхване и за връщане в тялото и в сетивата и изобщо да започнем да го чувстваме това тяло. Нищо, къде слушателите могат да се свържат с теб и да следят активностите ти? Могат да ме намерят във Facebook, Good Natured Food е блога ми, сайта ми е goodnaturedfood.org и в Instagram също съм доста активна, Михайла Белорешка. Ще се радвам да си общуваме, там съм доста повече време прекарвам в Instagram, така че ако имат някакви въпроси, могат да ме намерят там. В какво си се провалила? В много неща. В много проекти, много бизнес начинания, във връзки, във всичко. Какво научи от провалите? Че съм най-добрият учител. Много си ви обичам. Това е нещо, което най-много ме обогатило. И скоро имах една такава практика даже, в която трябваше да определим... Държахме две топки, трябваше да определим кое е доброто и кое е лошото в живота ни. И аз не можех. Наистина не можех, защото във всички така лоши в кавички неща, които са ми се случвали, аз намирах толкова много позитив, толкова много стойност и сигурно най-много стойност изобщо за житейския ми път.
изобщо не успях да взема решение. Стоях и бях супер адекватна. В същото време, хубавите неща, да, те са хубави, обаче това те е лишило от други неща, които в този период е можело да проявиш, да се случат. И да... Така че това са добро и лошо, мисля, че само в тази реалност. Провалите всъщност са ми... Провалите ми бяха толкова нужни да стигна до това, което съм. И да видя всъщност кое не съм аз. Сещаш ли се за някои конкретни примери, свързани с проектите или с връзките, които прилагаш ден днешен? Практики? Примери? Да, от провалите, които си научила и прилагаш. О, да, примерно това с влизането в проекти, взаимоотношения и телесният ти отговор. Това е нещо, което в момента ми е много актуална тема и много интересна тема и изследвам. За това как да използваме езика на тялото, не в този смисъл, нали, банален, но по-скоро сигналите и импулсите на тялото към, като мъдрост, като насока, като интуитивен отговор на системата ни, тяло. Така че това е нещо, което доста време пренебрегва, опитвайки се да интелектуализирам всяко едно мое решение. И всъщност видях, че това не води до добър резултат. В момента, в който усещам тялото ми ентусиазирано, енергизирано, вдъхновено от това, което правя, колкото и трудно да изглежда на момент, след това изпитвам удовлетворение. И това удовлетворение е чек. Значи решението е правилно. Миша, с какво се гордееш най-много? Май пак с провалите си. Миша, благодаря много за отделеното време и че аз попадам в тази категория на проекти, на които се отбелязала подръчата с да. Абсолютно. Много ти благодаря за поканата. Благодаря, че слушахте целият епизод до край. Още веднъж, ако имате интересна история и желаете да я споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики, препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Примеримите подкаст. Отговарям на всичко и всяко ваше мнение е изключително важно за мен. Лек и разкошен ден!